Причината да се въведе дистанционно обучение в Русе е големия брой на учители и ученици, които са с грипоподобни симптоми, с COVID или са под карантина. Приоритетно присъствено ще бъдат учениците от 7 и 12 клас, на които им предстоят матури. За останалите паралелки, всяко училище отделно определя графика на своите класове. Изцяло вкъщи ще учат децата от основно училище Любен Каравелов. На този етап мярката ще важи до 28 януари, като след приключване на междусрочната ваканция ще се прецени какво ще се прави на база детайлен анализ на заболеваемостта. След комуникация с РЗИ и началника на регионалното управление по образованието се взе решение, което беше потвърдено от Министерството на образованието, че тази седмица по предложение на самите училища ще излязат на дистанционно обучение част от паралелките. Всяко училище имаше ангажимента, което те предоставиха в определен срок. Изготвиха си кои паралелки точно ще бъдат на дистанционно обучение тази седмица от 24 до 28 включително. След това вече, тъй като се намираме нали, в доста динамични времена, ще се вземат допълнителни решения. По последни данни, на 14-дневна база заболеваемостта в Русенска област е 1060 на 100 000. На този етап не предвиждаме допълнителни мерки, тъй като за последните дни имаме положително развитие на отношението заболели, излекувани. Това може да се каже за последните 3 дни, като за вчерашния ден имаме 45 заболели, 126 излекувани, но по-малко брой заразените го отдавам на факта, че все пак сме неделен ден, по-малко тестове се правят. Смятам, че утре вече картинката ще е съвсем различна. Свободните ни легла са достатъчно, 173 на разположение, от които 11 интензивни. За сега това, което се предвижда, е да се засили контрола по спазването на съществуващите противоепидемични мерки.